Коста хора, аз съм Войчер 151 и в момента ще ви покажа някои неща, които си купих през ваканцията. Значи, като за бял фон ще е така. Тоест, както и да е, купих се една хармоничка. Това е. Учим да вземем следващото нещо. Сори, че снимам някакси така. Защото зареждам телефона. И нали сега ще ви покажа другото нещо. Ето тази гривничка, който има плюс. Да. Тези неща са от Троян. И двете. Извинете, че не съм си купил много неща. Имаше някакви хубави неща имаше. Но то повечето беше от глина. Така, взема една хармоничка и гривничка. Защото ако взема... Чайте, аз имах още една свирка. Имах още някаква свирка. Но 3 да знаете, че са, но как да е. Ето това са нещата. Беше много забавно. Бях с приятеля ми Алекс. Ще да качвам клипче, но... Да. И добре, това е въпроса. Чакай. Как да включиш това? Ето. Вижте как. Цак и цак. Той като ключе. Много е лесно. Аз първите минути не замлязах, но това е много яко. Преди имах някакви магнитчета, но тези... Това си купи хора. Някой път ще ви покажа какво съм си купил друго. Скоро мисля да имам друг телефон, но не знам дали ще е iPhone. Но може би ще се остана с този. Но аз ще снимам. Значи... То е да ви кажа. Надявам се да ви е харесало. Аз съм Войчер 151 и до скоро.